Той, което е различното при нас, в сравнение с тия, които защитават протеста на миньорите и които са срещу протеста на миньорите, е, че за разлика от едните и от другите, ние осъзнаваме колко е трагично положението. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Този запис е посветен на протестите, които се случват в последните дни. Протестите на миньорите и така наречените енергетици, т.е. хората, които работят в тази индустрия, на които работните места в момента се планира да бъдат скоро закрити. Тия протести срещат привърженици сред голяма част от населението. Друга голяма част от населението на страната е твърдо против тях, както обикновено се случва с всички подобни социални протести в България. Сега ще кажа какви неща ми направиха на мен впечатление, когато преглеждах коментарите по тая новина. Защо след като протестиращите са организирани явно от синдикатите, излизат в ден или два преди крайния срок, в който България трябва да изпрати плановете в Брюксел. Моето мнение винаги за нашите синдикати е, че това са израстъци на властта. Най-общо казано. Това е много добра метафора. Значи, изобщо там не мисля, че има някаква поне доза на независимост. Дай да отбележим, че си говорим за подкрепа и КНСБ, нали? Има такива по-малки синдикати, които случайно няма значи. Да, те за тия туморни израстъци от колешни става въпрос. Аджеба там, като имат претенции за организираност, защо се реагира в последната минута? Първо. Второ, канят ги в неделя на среща в централата и дават повод изведнъж на министъра на енергетиката след това да изруптае, че не са дошли баш представители на протестиращите. И те няма с кого да говорят. Да не говорим глупостите, които се хвърлят за 36-те заплати. Значи, от друга страна излиза Радев и каза, ми ни дей ця тук и Борисов, нали, ние да не пречим на шофьорите, ни дейте така помежду си, дайте, нали, да не правиме такива затруднения на другите граждани. А следващия момент, когато отворя коментарите, това, което основно всъщност насъска другите хора, не е, че е киснал там някой 2 часа в задръстване, а хвърлената фраза за 36-те заплати. Ето ти тук нещото, което почва да назлобява хората. И веднага тръгват коментари. Какви си тия, дето, че им гарантират работа до 38 година и ако реши да се тръгне, ще му дадат 36 заплати. Какви си тия, че и пари да им дават. Я ги вземете от зърнопроизводителите и ги дайте на тия да ги субсидираме. Значи това е безумие да говориш, че не трябва хората да така едни срещу други, а следващия момент да правиш такива необмислени изказвания и всъщност да настройваш реално хората едни срещу други. Да оставим на страна, нали, че ако някой седни изобщо и се хваща за тия 36 заплати, значи той трябва да е пълен идиот. Ето тук за 3,5 да слушат. Извинявай, то е... Аз не знам как... имат още някаква слушаемост хората тука. Явно има хора, които си мислят, значи, че някой не снаш получи 36 заплати, да, бъде вара. Ама това вече за мен е граничен с идиотизъм. Сега в някаква така, не знам, в царството на благотворителността. Ма те, зато имаше такова идиотско изказване в коментарите, което всъщност беше на мен, аз го разчетах като
ирония и сарказъм спрямо от, на това изказване. И зато и човека се базикаше и казваше, откъде ще вземат такова да, нещо да, да субсидират изплащания 36 заплати, тя ако решат да се тръгват масло. Ма я всъщност, защо не ги вземат от субсидиите за зърнопроизводителите и не ги трупнат, нали, на каса да изплащат 36 заплати? И само той като го видиш изказването, показва абсурдността на, на цялото нещо. Значи идните явно там са скочили в последния момент, защото не са се организирали и хубаво не са се ориентирали как да си подредят тяхната колиба, от която да джавкат, нали, точно откъде кой ще клёпа. От друга страна, другите пък хвърлят някакви там далеч от всякакъв професионализъм и адекватност такива от въздуха предложения, ма извиняйте, ние тук ще ви изплащаме заплати и дрън-дрън. Да говорим за другата абсурдност. Ще ли те да закриват тецовете и да учредяват държавна фирма, която там да изгражда успоредно индустриални зони? И аз ходих и четах и исках нещо повече да разбира. Насякъде думичката зона обаче си присъстваше в всички новини в, навсякъде в интернет. Значи той малко като досиета Хикс. Нали, като срещам само зона, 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 някакси почва извънземно да ми звучи цялото нещо. За какви индустриални зони говорим аз? Наистина хората, сигурно някои идиоти стават, че тръгват изобщо. Не знам кои са по-големи само, че тия дето ги говорят или тия дето ги слушат. Лошото е, че има много хора, които им вярват, защото не са миньори, не са енергетици, не получават там по 1500-2000 лева заплата, получават по 5000 лева тук в София по разни кол-центрове и си мислят, че наистина ще има някакви, нали, Европейския съюз, иска да създаде наистина някакви индустриални зони. Наистина да намери на тия хора работа, наистина да се погрижи за тях, както се грижи за нас в кол-центрове. Той, което е различното при нас, в сравнение с тия, които защитават протеста на миньорите и които са срещу протеста на миньорите, е, че за разлика от едните и от другите, ние осъзнаваме колко е трагично положението. Защото, когато едните се оплакват, че хората остават без заплати, нали, наистина е така, и когато другите се оплакват, че ледниците се топят и идва глобално затопляне, и това е така. Но когато се отправят взаимно обвинения, нали, когато прием тия, които защитават миньорите, те обясняват, че нямало глобално затопляне или че нямало нищо общо с човешката дейност, човек малко като се поинтересува, нали, той вижда просто, че това не е вярно. Нали, доколкото има наука, доколко човечеството разполага с научни инструменти, с научния метод, ако щеш, доколкото научния метод изследва тия неща, изглежда, че човечеството наистина допринася за глобалното затопляне. Глобалното затопляне се случва и ефектът от това нещо ще бъде върху главите на всички нас, включително и на тия миньори, които сега протестират. И обясняват, нали, техните защитници, които обясняват, че няма глобално затопляне, примерно. И, или климатични промени, или както искаш там да казвай. От друга страна, другите пък, които са готови да защитават, нали, всякакви екологични в кавички политики, за сметка и на гърба на е такива обикновени хора, които остават без работа, изобщо не поглеждат градата в собственото си око, когато изхвърлят хората от работа, спонсорират разни богаташи, нали, които на гърба на тия екологични политики, нали, богатият. Най-елементарният пример, който ми хрумва, скоро гледах едно предаване на Deutsche Welle, разбираш ли, не на Russia Today. На Deutsche Welle, където обясняваха как в Европа масата електромобили били от тия най-скъпите модели, разбираш, там Tesla, Mesli, някакви туарези, не знам, тия скапарските модели, по-голямата част като абсолютна бройка произведени автомобили в Европа са такива. Защото в Европа, ако искаш да си екологичен, трябва да имаш пари. Е така е направена цялата нали, екологична политика на Европейския съюз, па и на щатите. Нали? Щатите можеш да ги видиш много добре с Теслата, примерно.
Нали, това обаче, такива хора като някои наши общи познати, да не ги споменаваме поименно, не го говорят, нали, когато излязат по телевизията да пропагандират екологичните политики, а говорят, че ето сега, разбираш ли, има едно глобално стопление, трябва да направим нещо. Какво да направим, което каже Европейския съюз? В случая да затворим тецовете в България, нещо от Европейския съюз така е решил. Разбираш ли, няма, изобщо не се поставя под въпрос добрата воля, например, на тия хора, които излизат с оправданието за климатичните промени да защитават собствените си политики и собственото си забогатяване много често. По-важното е, че в света такъв какъвто е, по-настоящен, няма решение този въпрос. И не само това, но тъй като за това говорим конкретно в момента, той няма решение. Да, това е... Не можем просто да кажем, че хората не са обективни, защото това не е човешко качество. Според мен е това как те се държат, пак е свързано с света, който в момента обитаваме. Вързани са нещата. И в стари предавания сме говорили, ако задълбаваме в това, защо хората ги гледат нещата на черно и бели и не могат да седнат и да като обвиняват или се противопоставят на някой, да си признаят поне частична истина в основанията на човека от среща. Вместо да плюят и да или само да отричат или да застават на някаква такава черно-бяла позиция. Говорили сме по-рано в други предавания, че хората просто не мислят, не четат, не мислят и не са критични и не са обективни. И това е процес, те не стават изведнъж такива и това е процес, който върви успоредно с други ключови процеси, принципни в днешния свят. И някакси аз и яд ми е като чета коментари под новината и в същото време някакси не мога просто да обвиня хората. Освен в мене остава единствено той рационален яд за това, че не мога да напуснат в разсъжденията си едни и същи измерения, които остават вкопчени да се блъскат вътре в тях. Няма решение в рамките на така наречените евросъюзи, атлантически не знам си какви противопоставения, вътренационални, междунационални, в рамките на властта, на капитала, изобщо тия неща нямат решение. Сега, това са такива блъсканици. Докато не направим революцията, няма да решим проблем. Някой може да му звучи банално. Аз винаги съм казал, че нали, баналността в нашите записи е, че въртим случай, общо взето, приказките са едни, обаче това са приказките. Тогава просто. Защо ги правим, като всеки път казваме едно и също? Не сме измислили нищо по-добро. Първо. И второ, както сме си говорили, може би с надеждата, че засядат някъде в паметта на малкото хора, които ще ги чуят и в едни други обстоятелства и в едни други ситуации, по някакъв начин критични ситуации, те ще излязат, ще се отключат и ще работят. Тия неща, които в момента ще бъдат затънтени в някакви там глухи чекмеджета на паметта на хората. И защото когато някой път хората се преживяват като задаващи на страната на обръщането, някакси винаги стои въпроса къде бяхте по-рано. Ето, ние като си пееме песента периодично, но един ден да ни кажат, да, няма да могат да ни кажат къде бяхте по-рано. А вие къде бяхте когато, да. Има... Те, да, тук сме, нали, и ги казваме тия неща, но просто ползваме различни примери, за да дадем конкретика. Аз ти казах, най-вълнуващо за мен предаване беше най-дългото, което слушах, за съжаление. Истината в говоренето излиза в най-голяма непосредствена яснота и конкретика тогава, когато седнат да дискутират хора, които наистина имат различни гледни точки, но са достатъчно интелигентни, за да проявят минимума от слушаемост и чуваемост на другия отсреща.
това е което искам да кажа. Другата причина, едната причина да ги правим тия записи и изобщо да ги говорим тия неща отново и отново, е наистина, че нещата се променят, годините се променят, ситуацията се променя и в някой момент, вероятно този момент се приближава все повече, това, което говорим, ще тежи много повече, отколкото сега. Другата причина обаче е, че има хора, които може би все пак избират страна, както бяха тия хора, с които си говорихме, нали, в този запис за случая за протест срещу войната, беше запис. Има хора, които избират страна, но въпреки това успяват да чуят. И другия смисъл, който виждам аз в нашата пропаганда, е тия хора да припознаят себе си в нас. Тоест да видят, че наистина там има едни други хора, които малко или много разсъждават като тях, или ако щеш най-малкото разсъждават, нали? А не заемат просто някаква страна там във футболния матч, който продължава да се играе, нали? Докато света гори под краката. Надявам се с тия записи по някакъв начин да ги стимулирам тия хора и те да започнат да разсъждават, да намерят себе подобни, с които да превърнат разсъжденията в действие.